Сега ще ви покажа нагледно какво означава руската потия. Разстоянията между градовете и в Русия по принцип не отговарят никак на това, което пише. И като цяло не знаеш точно на колко километра е следващия град и така нататък. Сега ще ви покажа нагледно какво означава тази тъпотия. Хоп! Намирам се на едно и също разстояние, долу-горе, така като гледам, от двете табели и на коя от двете да вярваш.